И здравейте хора, аз съм Lucy Game RPG. И днес, както вижте, играме Clash of Clans. Защото ми е най-любимата игра. Тук съм загубил на третия си. Виждате защо Archer Tower няма Archer. Нещо малко прецаках в Clash of Clans. Защото леко бъгва с това второто село. С Night Village. И сега ще атакувам. Нямам пари. А, не. Фонд матч 75 пари. Тук има някакъв евент за пари спела, но аз нямам даже хил спела, така че днес ще се опитам да влезам в някой клан. Но не, ще направим някой ден, друг клан. И преминаваме към второто село. Към моя профил, по-силния му. И преминах към втория си профил. Тук мога да спомня, но не искам. Днес ще си поговорим за второто село. За канона, който го придадоха в Clash of Clans, и Nightwitch, който го взеха от Clash of Royale, и Dropship и Мегапеката. Ще си говорим ето за тези неща. Канона ще изстрелва като нормалния канон, който ви пази селото. Nightwitch ще пуска така прилепи. И знаете ли играта Clash of Royale? Ето оттам, ако сте виждали, е взета Nightwitch-ката. И може оттам да видите какво прави. Ето, Dropship-а, минахме към него. Той ще пуска по 5-6 скелетани на едно пускане. По 6-5 скелетани. Което това е много хубаво за мен. И той изглежда лилав. Много ме кефи Мегапеката. Тя е силна и като умре убива нещо с електричеството, което има в нея. А батъл машината, това е мастер билдъра в машина, в герой, което лично мен много ме кефи. Може да си го използвате и в атаките. Виждате, най-после си купих аеробомбата и искам да вдигна 5 титан. Това какво е? Да видим. Не от тук. Виждате, мултимортър. Той пуска като мортър по 3 топки. Това е ростъра. Това е Giant канона, който е много силен, и Мега Теслата. Мега Теслата запва, да, чухте ме. Което мен много ме кефи. И сега ще преминем в атака. Само да му дадете на този дракон. И отиваме в атака. Тук ще пуснем 4 гиганта. Ще пуснем така. И сега ще пуснем барбарините и арчерите.
Нищо не направих. Ако видите, нищо не направя. И сега след една минута ще се върна. И завърнах се. Той ме е бил с 53%. 2 звезди. Сега ще видим. Донетнах ми Валкири. Браво. Ето. Тук са новите ачивменти. Ето това. Тотално ми скефи. Защото това е на второто село. На Night Village. Аз си го наричам Night Village, ама той е Builder Bass. Нищо. Но 3000 купи, което е много. Сега ще разгледаме малко играчи от глобала. Виждате, тези играчи са много силни. Мен лично много ме кефат. Искам и аз да съм толкова силен. Виждате, 5 лео гърд пост. 5 лео мултимортър. 5 лео колко? За Хайрабомбса аз едвам събрах. А пък да го апгрейдна за втори левел. Само си мечтая. 5 лево колектори. Батъл машина 5 лево. 10 лево барберини, 10 лево арчери, 10 лево джайанти, 10 лево миньони, 10 лево бомбер, 10 лево бейби драгон, 10 лево канон и 5 лево макс батъл машин. Защо? Искам и аз да съм така. Но хора, да знаете, това е с джемове. Това с хората с джемове. И така ще атакуваме набързо. Сега. Защото няма какво да правиме. И вие предложете дали да снимам на Clash of Royale от компютъра. Кажете ми дали, защото аз много не харесвам Clash Royale, но на компютъра е страшно забавна. Защото за по-малките арени на Clash of Royale няма никакъв апдейт. А за само по-големите арени. Което на мен не ми харесва в тази игра. И виждате, тук видяхме един супермен. Както аз ги наричам. Искам да му направя билиците. Тук е едно драконче. Тук. Този е много силен, но нищо. Ще видим какво ще направим. Взехме му вече една звезда. Искам да се докопат до Dark Elixir, защото на мен това ми е много ценно. Аз искам да се апгрейдна. Мога ли да се апгрейдна? Ще видим дали мога да се апгрейдна още един път. Барберият Кинга. 8 левел тъх съм. Така че ми е 8 левел Барберият Кинга. Убери Дарка, убери. Браво на драконите. Страхотна работа ми свършиха. И това е от атаката. Взехме много Dark Elixir, много пари. Елексира... Не съм толкова доволен от елексира. И ще видим сега. Да. Ще си видя на бонуса. Ще видя дали ще мога да се... Да, може да се апгрейдне Кинга. Добре. И колко иска? 35 000. Аз мога 45. И един мой приятел ми играе в акаунта. Да го развиваме и двамата. Виждате, аз тук съм развит. Пускам се
на червено, защото трябва да се апдейтна. Не мога. Апдейтвам Wizard Tower-ите. Air Defense. Не знам. Barbarian King си го апгрейдах скоро. Каноните си апгрейдах скоро. Archer Tower-ите трябва да сме на 10-то. Аз всички ги направих на 9-то. Оп. И ще видите някакъв клип, в който ще апгрейдвам стени. Знам, гадно е, но тези стени са много важни. Познайте защо слагам ето тук стените. Защото да нямам дървета тук вътре, ще бъде малко смешно. Някой човек да се направи такава база. Но не знам какво да правя. И тук трябва да се апгрейдна Dark бараката. Аз не мога. Нямам. Виждате, заед съм всеки ден. И почти не мога да снимам клипове. И работниците много бавно работят. Не да имаше Clock Tower като в Builder базата. Виждате, не съм си апгрейднал почти нищо. Ето като видим най-силният играч. Интересно ми стана. Извинете, но съм малко болен. Виждате, този е на максен. Взел всички ачивменти почти. Но се вижда, че не е играл на второто село. Изобщо. Което е гадно. Най-силните играчи не играят на второто село, защото си мислят сигурно, че играта няма повече апдейти и няма какво да правиш в нея. И защо така? И опа, извинете. Извинете за това. Но си изпуснах телефона. Виждате, ето тази картинка много ме изкефи при апдейта. Казах си, да фак, бати готината картинка и... Виждате, паза си охички. Ето ми пека статуята. Тук си взех едно такова. И това ще е за клипа. И довиждане. Лайкнете клипа, абонирайте се за още, ако искате. Можем ли да съберем 50 лайка? Ако съберем, ще има утре още 2 епизода. И довиждане. Goodbye.